Една легенда разказва, че Габрово е основан от млад ковач. Какво ли е вградил Рачо Ковача в темелите на града, наречен Голямата работилница? Днес паметника му е поставен на скала насред реката, за да се спести търговска площ, разбира се, и бди над непреходните за Габрово търговски нюх, неуморим и творчески дух и неизчерпаемо чувство за хумор. Домът на хумора и сатирата е уникален за България музей. В него габровци събират анекдотите за себе си и ги продават на света. Тук може да видите корените на габровския хумор, раят през погледа на габровските Адам и Ева, адът, сатирична стенопис от 10 български манастира, карнавални маски и костюми от цял свят. И много поводи за смях. Тук са и прословутите габровски часовници, които отмерват времето за грандиозния карнавал. Всъщност, как ли разбират кога му е времето? Струва си да посетиш Габрово по време на ежегодните майски културни празници. Впечатляващ парад на духови оркестри, театрални постановки и концерти, фестивал на хумора, който събира художници и поети, актьори и сладкодумци от цял свят. И разбира се, кулминацията – карнавалното шествие. То се провежда всяка трета събота на май, когато е денят на Габрово и се чества годишнината от обявяването на Габрово за град. Върви един млад човек, който държи чадър, обаче го влачи по камъните. Гледа да го хората, споглеждат се от дюкените и най-накрая някой се стъпява и им подвиква: "Стига се го влачи от този чадър! Нали, камък и той се изтърква." Практични, прецизни и родолюбиви, габровци са съхранили полезните и прекрасни постижения на своите предци. Къщата на спомените, дечковата къща, не бива да бъде пропусната от никой турист. Тук се връщате в 19 век като с машина на времето. Стаите са възстановени с автентични мебели, тъкани, завеси, килими, огледала, часовници. Красивите стари костюми и газените лампи правят още по-изящна обстановката. Можете да облечете костюм от онова време, да се потопите в градския бит на хората от преди 150-200 години, да си направите снимка. Духовно будни и находчиви, през 1835 година габровци откриват първото българско светско училище, днешната Априловска гимназия. Името на дарителя Васил Априлов се носи с гордост от поколения учители и ученици. Запазила до наши дни националния си облик и аристократична същност, тази монументална сграда днес е и училище и Национален музей на образованието. Ще ви бъде много интересно да разгледате възстановката на класна стая от първото новобългарско училище, в което са били прилагани най-новите за онова време европейски образователни методи. Библиотеката със специализирана педагогическа литература пази оригинални старопечатни издания, книгата на учениците и личната библиотека на Априлов. Влиза габровец в магазин, за да си купува плат за следващия костюм. Чудил се, маял се и го попитала продавачката защо гледаш толкова дълго опаковата страна на костюма. За да преценя колко време ще мога да го използвам и след като го обърна. Казват за габровци, че са стиснати и сметкаджии, а всъщност те са дръзки предприемачи, които няма да ви вземат повече, отколкото сте склонни да дадете, но и ще получите само толкова, за колкото сте си платили. В суровите условия на планината се раждат инженерни шедьоври, технически съоръжения, удивителни по своя замисъл бисери в занаятчийското производство. Задвижвани само от водата, голяма част от тях са непознати и уникални за Европа. Това е етнографския музей на открито – Етъра. Всички обекти в него са оживени. Занаятчиите и днес работят и произвеждат целогодишно.
музея оживяват стари български обичаи, звучат песни, вият се хора. Това е място не само за познание, а и за отдих. Пътник замръкнал в едно габровско село и няма къде да пренощува. Една баба го поканила, била самотна, така хем да се похортуват и да го приюти човека. Не била подготвена за гости и какво, взимала в престилката от градината, събрала, капали ябълки и занесла на човека и казала: "Хъпни си, бабо, хъпни си, то тази година нямаме прасе, че няма кой да ги яде." Габровци са известни с пословичното си гостоприемство. Прекрасните местности край града ще ви предложат почивка с различен стил. Соколски манастир. Тишината на дните и нощите тук даряват спокойствие. Гостоприемството на монахините и героичната история на манастира ще ви очароват. Градище. Прекрасен парк за пикник и разходка. Разположен високо над града, сред зеленината на Боровата гора, паркът ви предлага с пълни шепи богатствата на природата. Люлеците – чист и лечебен въздух и изключително комфортен балнеологичен център. С уютните си стаи, изискан ресторант и прекрасен парк, хотелът ви предлага приятна отмора. Озана – очарователна и през лятото, и през зимата. Поляни с ухаещи цветя и горски плодове се превръщат в оборудвани писти, а луксозните хотели, бунгала и вили правят това предложение за почивка неустоимо. Именно тук, на върха, можете да видите камъка, отбелязващ географския център на България. Архитектурен резерват Боженци е село с повече от 600 години история. Къщи във възрожденски стил с цветни дворове и високи довари разказват на гостите историята на боженските родове. Запазили удобството и очарованието на чердаците и камините, те са адаптирани към съвременните изисквания за настаняване. Работят дюкяни, кафенета и механи. Опитайте от прословутите охлюви. Климатът в Габрово е умерено континентален и се отличава с едно топло и приятно лято, а през зимата изкрящият сняг скърца под стъпките. Рекията в Габрово е сливова, а хората са общителни и гостоприемни и от тях можете да научите много хитрости и остроумие, смеейки се на воля.